Добре дошли в бизнес центъра на Консорциум Тера Груп Стара Загора. В Консорциум Тера Груп са обединени над 40 търговски фирми. За добрата координация на отделните дружества, ние създадохме бизнес център Тера Груп, който осигурява съвременни условия, необходими за качествена и ползотворна работа. Сградата на бизнес центъра и изградената около нея инфраструктура са модерни и функционални. Не случайно е разположението на комплекса извън града. Така се осигурява спокойствие и комфорт, така необходими на нашите клиенти и гости. При нас могат да се организират семинари и делови срещи с бизнес партньори. Бизнес центъра на Тера Груп предоставя модерни удобства, гарантиращи добър бизнес комфорт, необходим за вашата ползотворна работа и условия, подходящи за спокойно вземане на отговорни решения, касаещи вашия бизнес. За целта центъра разполага с зали за провеждане на преговори, презентации, организиране на семинари и конференции, като капацитета на най-голямата зала е 80 места. Залите са оборудвани с най-съвременни технологии. Създадените отлични условия в бизнес центъра гарантират оптималност и ефективност на работния процес. При необходимост могат да се използват 6 апартамента и 9 единични стаи на бизнес центъра. Те са луксозно обзаведени и оборудвани с всичко необходимо, което гарантира вашия комфорт и почивка. Нашите гости могат да ползват услугите на 24-часов рум сервис, а за техния ефективен релакс е оборудвана специална фитнес зала, сауна, билярд. През топлата част на годината имаме отлични условия за плуване в открития басейн, намиращ се в градината на комплекса. Стилно обзаведения клуб-ресторант, изисканата европейска кухня и доброто обслужване гарантират успех на вашите официални приеми, тържества или бизнес вечери. На разположение е денонощно охраняем паркинг, осигурен транспорт до центъра на града. Имаме възможност да ви осигурим персонална охрана и транспорт. За ваше удобство можем да организираме посещение на културни, исторически и археологически обекти, както и програми за вашите тържества и коктейли.
Към бизнес центъра има и етнографски комплекс с 23 стаи с по 2 легла, обзаведени в стар градски стил. Българското гостоприемство и дух ще усетите в битовия ресторант. Вие и вашите гости ще имате възможност да се насладите на отбрани български блюда и, разбира се, да присъствате на атракцията на нашия превъзходен готвач – приготвяне на традиционно българско чеверме. Уверяваме ви, че екипът, който ще се грижи за вас и вашите партньори и гости, е изцяло от внимателно подбрани професионалисти, чиято единствена цел е да останете доволни и да се върнете отново в бизнес центъра на Тера Груп. За нас ще бъде огромно удоволствие да бъдете наши гости. Заповядайте в бизнес центъра на Тера Груп.